Добре, днес имаме пред себе си един, наистина интересен казус. Потопяваме се в света на грижата за домашни любимци, но през една по-различна гледна точка. Да, от страната на бизнес. Точно така. Ще разгледаме един български зоомагазин, казва се Баумау, който прави нещата доста нетрадиционно. Имаме материали от сайта им, от блога им, но и доста по-широк контекст. Не само това, да. Статии за световни стандарти при храните за животни, данни от организации като Dare to Care. Да, и мисията ни е да разберем как един, да кажем, малък бизнес може да съчетае търговията с една доста силна етична кауза. Това е страхотен пример за една глобална тенденция, която виждаме все по-ясно. Потребителите вече не търсят просто продукт. Те търсят брандове, които споделят техните ценности. Историята на Баумау е почти като нарачник как се изгражда общност, преди дори да си продал и един продукт. Ще видим как се преплитат качество, модерни технологии и една много ясна социална мисия. Хайде да започнем оттам, защото историята е наистина, странна. Основният им слоган е «Цени за хората, качество за любимците». Ще стигнем до това, но като погледна хронологията им, нещо веднага ми направи впечатление. 10-те години, нали? Да. Компанията е регистрирана в края на 2023-та, първият магазин отваря в началото на 2024-та, обаче всичко започва от една Фейсбук страница «Кафе за събуждане», създадена през 2013-та. Точно така. 10 години. Какво се случвало през цялото това време? И точно тук е ключът към целият им модел. Те са направили нещо, което повечето бизнеси правят наобратно. В продължение на 10 години те не са продавали нищо. Абсолютно нищо. Просто са си говорили с хората. Просто са изграждали общност, споделяли със съдържание, събирали са съмишленици, хора, които обичат животните. И когато най-накрая отварят магазин, те не започват от нулата. Те вече имат публика. Имат лоялна аудитория, която познава философията им. Това се вижда и от вторият им, така да се каже, по-неформален слоган, който е в блога им. Тук любовта не се продава, тя се подарява. Това напълно обръща представата за стартиране на бизнес. Значи те са градили доверие цяло десетилетие преди изобщо да поискат и един лев от когото и да било. Добре, това обяснява много. Нека сега да разнищим основния им слоган, като започнем от втората част – качество за любимците. Влизам в сайта им и виждам, десетки марки храни. Икономични, премиум, супер премиум. Делкун, Хилс, Пурина. Да. И честно казано, за мен като обикновен собственик на куче, всичко това изглежда малко като маркетинг. Едните са с сьомга, другите с пиле, третите без зърно. Откъде да знам кое е наистина важно и кое е просто рекламен трик? Ето това е въпроса за $1 милион, който всеки отговорен стопанин си задава. И тук нашите източници ни дават нещо като таен наръчник за потребителя. О, интересно. Световната ветеринарна асоциация за дребни животни или World Veterinarian Association for Small Animals има списък с няколко ключови въпроса. Въпроси, които можем да зададем на всеки производител на храни. Това е начинът да пробием през маркетинговия шум. Звучи супер полезно. Какви са тези въпроси? Те са измамно прости. Първо, кой ви формулира рецептите? Имате ли в екипа си квалифициран ветеринарен диетолог? На пълен работен ден. Не просто консултант. Точно. Второ, отговаря ли храната ви на стандартите на AFCO или FEDIAF? Това са Американската и Европейската асоциации, които са златния стандарт в индустрията. Добре. И трето, може би най-важното. Какви научни изследвания правите с продуктите си, за да докажете, че работят? Уау! Това са въпроси, които, честно казано, никога не са ми хрумвали, докато стоя пред рафта в магазина. Но как изгажда добрия отговор? Да вземем за пример информацията от източника на Royal Canin. Те обясняват, че имат цели екипи от учени и ветеринарни диетолози. Прилагат изключително строг контрол на качеството. Представи си го така. Всяка доставка на суровини, да кажем пилешко месо, се сканира със специална машина. Тази машина има нещо като база данни с баркодове за всяка съставка. Ако сканираното месо не съвпадне на 100% с идеалния образец, връщат всичко. Цялата партида се връща. Проверяват за всякакви токсини, правят тестове за усвояемост. Това е, така да се каже, еталонът за най-високо качество.
Разбирам, значи ролята на магазин като Бао-Мао не е просто да нареди чувалите на рафта, Не, разбира се. а да е нещо като филтър, като куратор за клиента. Те са тези, които би трябвало да са задали тези въпроси предварително, преди да сложат дадена марка в магазина си. Точно в десетката. И като предлагат различни класове, те дават възможност на хора с различен бюджет да направят най-добрия възможен избор в своя ценов клас. Ясно. Не всеки може да си позволи храна от най-висок клас, но в такъв магазин можеш да получиш съвет коя е най-качествената алтернатива, която бюджетът ти позволява. Тоест демократизира достъпа до качествена грижа. Точно. Добре, значи качеството е ясно. То е в подбора, в експертизата. Но как се връзва това с другата половина на слогана «Цени за хората»? На пръв поглед звучи като обещание за ниски цени, нали, за промоции. Но като погледнах развитието им, ми се струва, че идеята е много по-дълбока. Да, първоначалната асоциация е с отстъпки. Но тук виждаме нещо ключово за модерната търговия. Добра цена вече не е само числото на етикета. В днешния свят добра цена е и цената на нашето време, на нашето удобство. Точно това ми направи впечатление. За по-малко от 2 години те въвеждат толкова много технологични улеснения. Още преди да отворят физическия магазин, вече имат договор с MyPOS за безконтактни плащания. После добавят плати после опция за разсрочено плащане. След това партньорство с BoxNow за доставки до автомати в цялата страна. И накрая собствено мобилно приложение. Да, това е сериозна инвестиция в удобство. И всяка от тези стъпки решава конкретен проблем на клиента. Безконтактните плащания ти спестяват търсенето на пари в брой. Плати после ти позволява да купиш по-качествена храна. Или по-добро легло. Да, без да натоварваш бюджета си наведнъж. А BoxNow е гениално решение за България. Защо? Ами това означава, че можеш да получиш достъп до техния подбор от продукти, дори да живееш в малко населено място, където няма специализиран зоомагазин. Те реално правят услугата си по-евтина в една валута, която всички ценим все повече – времето. Един от източниците ни посочва, че пандемията е ускорила навлизането на дигиталните плащания в Европа с 80%. Тези хора очевидно следят тенденциите много отблизо. И има и още нещо, което ми се стори много умно. Дигиталната им карта за отстъпки «Спаси, осинови, обичай». Да, това е перфектният мост между търговската част и мисията им. Точно. Първо, тя е дигитална. Те го описват като част от зелената им стратегия. По-малко пластмаса, по-малко хартия. Което е чудесно. Да, но по-важното е, че ти дава избор. Можеш да вземеш 5% отстъпка за себе си. Или можеш да ги дариш. Да, можеш да дариш с тези 5% за душичка в нужда. Това е брилянтно. Брилянтно е, защото превръща една рутинна търговска дейност, пазаруването, в акт на съпричастност. Лоялността на клиента не се купува само с отстъпка. Тя се изгражда чрез споделени ценности. Дава ти възможност да се почувстваш част от нещо по-голямо, докато си купуваш храна за котката. И това ни води право към сърцето на целия им проект. Да. И тук стигаме до най-смелата, дори, леко шокираща част. На всяка страница на сайта им с големи букви стои призива: спаси, осинови, обичай, не купувай. Да, чакай малко. Това е зоомагазин. Бизнес, чиято цел е да продава неща. И основното им послание е не купувай. Не е ли това малко лицемерно? Не си ли режат клона, на който седят? На пръв поглед изглежда като бизнес самоубийство, нали? Ами да. Но ако се замислим по-дълбоко, това е най-умният им ход в дългосрочен план. Те не казват «не купувай храна и аксесуари от нас». Те казват «не купувай животно». С това те се позиционират не като обикновен търговец, а като етичен консултант, като партньор в грижата за домашния любимец. Те ти казват «ние сме на твоя страна и на страната на животните». Дори това да означава да те разубедим от една покупка. И подкрепят това с много съдържание. Блога им е пълен с статии като «Защо любовта не се купува?», «Осиновяването като път към истинското приятелство». Или «Как да подготвим дома си за нов домашен любимец?». Да, те активно образоват хората, защо осиновяването е по-добрия избор. Точно. И за да видим колко важна и сериозна е тази кауза, трябва да погледнем източника от Dare to Care Animals. Той ни показва какво всъщност означава осиновяване в България. Това не е просто да отидеш и да си вземеш кученце. Не е толкова лесно. Никак даже.
Организациите като тях спасяват животни от улицата, често в ужасно състояние. Лекуват ги, обезпаразитяват, кастрират, социализират ги. Процесът по намиране на дом е изключително щателен. Какво включва той? Кандидат-осиновителите попълват подробни въпросници. Има срещи на живо, за да се види дали има химия между човека и животното. Правят и проверка на дома, предполагам. Често се прави, да, за да са сигурни доброволците, че средата е безопасна. Подписва се договор, с който се поема отговорност. Дори след това се поддържа връзка, за да се види как върви адаптацията. Това е огромен труд. Огромен труд, изцяло доброволчески. Значи, когато Бао Мао казва «не купувайте», всъщност насочват хората към този сложен, но изключително отговорен и етичен процес. Именно. Те казват, ние ще сме до вас. След като вземете това отговорно решение, ще ви помогнем с храна, съвети, аксесуари, ще ви свържем и с ветеринарна клиника, с която си партнираме. Те изграждат цяла екосистема на грижата около осиновеното животно. И по този начин те не губят клиент. Напротив, печелят клиент за цял живот. Клиент, който им вярва, защото знае, че на първо място за тях е доброто на животните, а не просто продажбата. Всичко започва да се навързва. Започнахме от един зоомагазин в Ахелой и Тънково, а стигнахме до разговор за световни стандарти в храненето, глобални тенденции в плащанията и дълбоката етика на доброволческия труд в България. Да, този бизнес наистина се оказва един микрокосмос, който отразява как може да изглежда модерната, отговорна търговия. Да. И мисля, че това ни остава с една много важна мисъл за размисъл. Всичко, което видяхме днес, сочи към една фундаментална промяна. Потребителите вече не сме пасивни. Искаме бизнесите, които подкрепяме с парите си, да имат съвест, да имат ясна ценностна система. И да не се страхуват да я заявят. Дори когато изглежда вразрез с прекия им търговски интерес. Точно. И когато един магазин сложи на сайта си призива «Не купувай» в полза на кауза, в която вярва, той всъщност ни предизвиква всички нас. Кара ни да се запитаме. За всеки продукт, който купуваме и за всяка услуга, която ползваме, каква е добавената стойност отвъд самата вещ? Каква по-голяма идея подкрепляме с парите си? И най-важният въпрос – вярваме ли в нея?